Такова гледка. Беше хубаво някой да ми е да ни разслужа никой. Айде да си мисли. Постоянни притеснения от варварски нашествия във връзка с пътя от Сердика към провинция Македония, днешното разложко поле. Освен това се охраняват железните находища в околните планини, от които се произвеждат изключително висококачествени желязни предмети. Това се важи както за оръжията, така и за битовите предмети и за елементите от транспортни средства. Тук виждаме пълен макет на крепостта от 6 век, заедно с църквата от 6 век ето тук. Две са функциите на крепостта, военна охранителна, т.е. помещава войници 80 до 100 в времена на непосредствена опасност и да действа като убежище за селяните на селото, което е възникнало в 5 век в Ниското, когато имаме внезапни нападения, каквито са били чести в периода 4-6 век. Селото се е пренасило да живее на палати в централната незастроена част на крепостта за 2-3 седмици, докато нашествениците отминат. Имаме няколко сгради по крепостта, това са казармени помещения, склад за храна там в едни големи такива глинени съдове, казват се питоси, са съхранявали жито, като въпросните питоси са закопавани две трети от тях в земята, смисъл самия съд, две трети не до половината, за да действа като един вид хладилник. Тук имаме оборче за животни. Плъс обаче Малдолетов ги е пленен от Йоханес, лидер на вестготите, които атакуват Западната империя в този период. Налага се Гала Плацидия с голяма армия да пропътува пъти от Константинопол до Равена, днешна Италия, за да освободи сина си от плен и да го възкачи на трона. Има местна легенда, според която в това пътешествие тя е спряла на местните минерални извори, за да почерпат войниците и сила и с тая сила да победят врага. Това е легенда и разказвана на учениците от по-старото поколение, от учителите тук на Кълк. Като се е намерена монетата, имаме известно потвърждение за това събитие. Както виждате, Гала Плацидия е била голяма красавица. Това е нейн портрет, оригиналния портрет в Равена, Италия, където тя има мавзолей и е нарисувана приживе с сина си Валентиниан и дъщеря си. Наричали са римската Клеопатра, 4 пъти се е женила за генерали. Ще видите нейната монета на втория етаж. Ето тук е до златната монета на брати Конори. Имаме и две златни монети на Юстиниан Велики. Сега като влезете в кулите ще видите находки от траките на първия етаж в първа кула, на втория етаж находки от римляните предимно бижута, на третия етаж предмети от бита от римляните 4-6 век. Тук ще видите битовата керамика, съдовете, които са използвали и по-обредните съдове, които са намерени. На втория етаж монетите
етаж въоръженията, които са ползвали включително руски стрели, аварски стрели. Теодоси, той вика, не като Димитраки си. Той тук трябва да може да си минаваме нагоре. Не може никак. Не, че вика, че не може. Тук, що да не може? Ако бе те отдолу па съднаха, таманки е пример. Къде си?